Българската стопанска камара настоява за стартиране на професионален дебат относно въвеждането на електронната трудова книжка. Повод за реакцията са промени в Кодекса на труда, внесени в парламента от Мария Капон и група народни представители. Сега ще обсъдим темата с Мария Минчева, заместник-председател на камарата. Добро утро! Добро утро! Благодаря ви, че се присъединявате към нас. Госпожо Минчева, в разпространеното вчера становище на БСК до министъра на труда и до парламентарни комисии се казва, че предложените промени не уреждат редица важни въпроси, необходими за прехода от хартиен към електронен формат на трудовите книжки. Кои са тези въпроси? На първо място нека да започна с това, че аз съм много щастлива от това, че все пак народен представител е подел тази законодателна инициатива и в Народното събрание е внесен такъв законопроект. Има различно разбиране за това как може да изглежда електронната трудова книжка. Точно за това е необходимо да бъде проведена една професионална дискусия, защото за нас темата е стара. Както сте видели вероятно от становището, първият ни призив за електронизация в електронния обмен въобще в отношенията между работодатели и работници, в това число електронизиране и на трудовата книжка, датира преди 8 години от началото на 2014 година. Така, доста дискусии се проведаха от тогава до сега. Доста се промени средата. Електронните услуги все по-широко навлизат в нашето ежедневие и в крайна сметка от един скептицизъм в момента сме в среда, която благоприятства всъщност довършване на тази идея и ставането в превръщането и в действителност на електронната трудова книжка. Конкретно да ви питам, с кои текстове от конкретните промени не сте съгласни и смятате, че имат нужда от прецизиране? Не става въпрос за съгласие или несъгласие с конкретни текстове, а за уточняване на самата философия и концепция как да стане този преход. В момента е записано, че това е електронен документ. Бих казала, че така, механичното поставяне на думата електронно не върши работа в законовия текст. Трябва да се осмисли електронната трудова книжка, всъщност така е известна, по-лесно се възприема от обществото, но всъщност говорим за създаване на един електронен регистър или съществуващите електронни регистри, които се администрират от НАП и от НОИ, да бъдат адаптирани по начин, по който тази информация да се съхранява, създава и съхранява в структуриран вид. Да има възможност да се генерират справки. Вие знаете и в момента на сайта на НАП, като влезне човек с ПИК, има възможност да види на какъв трудов договор е нает, от кога е нает, срещу каква заплата. Тоест, в рамките на годините назад вече се подава тази информация, тя е налична. Въпрос е на едно технологично решение, но то трябва да се обсъди много прецизно, за да бъде направено по един така разумен начин. Предложение конкретно на Мария Капон и група депутати. Когато служителят постъпва за първи път на работа, неговият работодател ще бъде длъжен да създаде електронната трудова книжка в срок от 5 дни. Коментарът ви за този срок? Вижте, тук не се променя начина, по който се урежда задълженията на работодателите и на работниците. Правата и задълженията остават същите, променя се формата, по която това се случва. Вместо да дадете хартиената си трудова книжка на работодателя, който да впише вашето постъпване, работодателя ще прави запис в електронна система. Вие ще имате достъп до тази електронна система и може да проверите в реално време дали е подадено това като информация. Контролните органи ще могат в реално време да проверяват дали това е подадено като информация, с какви параметри. Тоест, тук говорим за промяна в начина на извършване на тези неща, а не дали нещо да се променя, дали работодателя ще е длъжен да вписва, кои обстоятелства ще вписват. Наистина въпросът е по-скоро технически. Българската стопанска камара настоява още от 2014 година за въвеждането на електронната трудова книжка. Как тя ще облекчи бизнеса и какви ще бъдат предимствата за работниците и служителите? Значи в момента работодателите са длъжни да вписват първо постъпването, второ всяко изменение, което е в данните, които вече са вписани. Съществуват много странични документи, ако работника е примерно на втори трудов договор, този договор не се вписва в трудовата книжка, създават се други хартиени документи, с които се удостоверява осигурителния стаж.
Така че всичкият този документ оборот ще отпадне. Това ще е много полезно и за самите служители, защото много често в годините назад, когато служител има пропуск, няма печат или няма подпис в някое поле в книжката, това създава проблем при неговото пенсиониране. И всъщност много често се е случвало хора да обикалят и да търсят един или два или три месеца трудов стаж назад в годините, където архивите са унищожени. Това е бъдещето. Електронизацията е бъдещето и просто наистина се надяваме да има воля този въпрос да се реши веднъж завинаги. Ако работник или служител загуби трудовата си книжка в момента, това какви проблеми може да доведе? То не води до Бог знае какви проблеми, но той трябва да тръгне и да обикаля по бившите си работодатели, които да му издават удостоверение. След това, мисля, че главна инспекция по труда да му издаде нова книжка на база на тези удостоверения. Едно главоболие, което може лесно да бъде спестено. В становището на камерата вчера се казва още нещо много интересно, че електронните трудови книжки ще доведат до намаляване на дела на трудово-осигурителните измами. Как точно ще противодействат в тази посока? По-скоро в годините назад, преди да навлезе електронизацията, вие сключвате трудов договор и след време се оказва, че работодателят ви не е подал съответните данни към държавните органи или е подал данни, които не отговарят на истината или ви осигурява на по-малък доход от този, който получавате. Така че такива некоректни практики ще бъдат много трудно възможни, когато всичката тази информация е електронизирана, систематизирана, структурирана и контролните органи имат достъп. Много по-лесно един работник да погледне в електронната трудова книжка и да види какви данни са подадени за него, дали отговарят на истината и съответно да подаде сигнал. И на финала вносителите на законопроекта предлагат едногодишен преходен период. Това ще бъде ли достатъчно за подготовка на администрацията? Колко трябва да бъде този период според вас? Точно това трябва да се обсъди, защото изработването на един продукт трябва да се каже от специалисти, програмисти, какво трябва да се извърши, какви са сроковете, колко да бъде този преходен период, за да се случи това наистина плавно и да няма така ненужни сътресения. Правили ли сте анализи в други страни, където има вече въведени електронни трудови книжки, това колко време е отнело? Интересно е да се направи анализ в колко страни има хартиени трудови книжки, защото на практика необходимостта от тези книжки се свежда до това да се изчисли клас прослужено време от работодателя. Основното предназначение всъщност е да послужи на работника при пенсиониране. Вписват си запори, когато има и други такива неща, но ние сме ни от малкото държави, които въобще поддържат такъв документ. Благодаря ви много за това участие. Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. С нея обсъдихме така настояването за стартиране на професионален дебат относно въвеждането на електронната трудова книжка. Поводът са промените в Кодекса на труда, внесени от Мария Капон.